Аз ще слезна малко надолу. Ери, ти къде си? Това е на една... Като Валя ли съм това, в това ключ. Вау, а това кой е? Това е... Лъчо, Вики, майката на Вики, Сашка, и майката на Лъчо. Тя живее с моята майка. Вижме се си. Част от цялото битие на един артист, ти дори да си на 40, ти винаги ще кажеш, аз ще. Най-важното е ти да можеш за себе си. Ти дойде тук от това ателие, аз ти казах темата. Симона снимат. Това как го направи? Симона снимат. Възможно? Просто се добре. Снимат. Да. И става много красиво. Виж тук Карина. Да. Много пъти наречета се справя. Това е едната ми баба. Другата ми баба е тази. Това съм аз. Това е котката ми. Това е мама. Това е брат ми. Това е тати. И тук съм направила на зелето. Добре, да. Вие сте от тук? Мисля, тя баба ви тук е? Тук е, да. Това е на дядо ми, обаче аз ще ви покажа. Значи това е от един Трифонов. На плажа. На плажа на горичката. Точно това казахме днес, че нямахме. Супер. Да, ето. Това е моя дядо. Тая снимка от 1944 година. Той е средно. Така нашата курсова тя беше много така. По-френски ни преподаваше. Тя изглежда по-френски. По-френски, да. Става прическа, много готина. Вечно, и сега тя е вече над 70 години. Тя е така. Вау, тя е жива. Жива е, Нели Горчакова се казва. Тя даже си писала. Тук сме предучилище. Тук виждам. Много красива. Тя е като... Да, тя е по-модерна от нас, бе. Тя наби всички момичета на бала, бе. Беше много... тук учители, там училище.